Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, тази вечер ще говорим за лечението на онкозаболяванията. И по-специално за лечението на съвременното лечение при заболяванията на гръдната клетка. През април тази година в клиниката, която ръководи нашия гост, бяха въведени нови съвременни методи на лъчетерапия при рака на лявата млечна жлеза и при пациенти с подвижни злокачествени образования на гръдния кош. Но повече за тези революционни методи ще ни каже нашия гост. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя доцент Елица Енчева, лъчетерапевт, началник на клиниката по лъчетерапия в Университетска болница Света Марина. Добър вечер, доцент Енчева. Добър вечер, доктор Иванов. На вас и на вашите зрители. Да, радвам се, че сте ни на гости. Наистина интерес е много голям, когато сте тук, особено за онкозаболяванията и за тяхното лечение, защото няма да крием, че това е бич съвремето и това са заболявания, които са в челните редици и ние трябва да се борим много сериозно с тях. Хубаво е, че правите това в клиниката, която ръководите, въвеждате се нови и нови неща, но преди да запознаем нашите зрители, аз искам от самото начало да им припомните за какво представлява лъчелечението, при кои заболявания. Аз благодаря първо за поканата, че отново имам възможност да споделя нашите методи на лечение с широката публика. Лъчите лечението, както и преди съм споделяла с вас и вашите зрители, това е метод на лечение на онкологичните заболявания, част от комплексното им лечение, т.е. при около 60% от пациентите с тези заболявания, на определен етап от тяхното лечение се налага включване на лъчелечение, като целите могат да са различни. Цел е излекуване, радикална терапия и би могло и палиативна, цел облекчаване на симптомите. Както водещите онкологични заболявания в България по честота, сред жените това е тумора на млечната жлеза, а при мъжете това е тумора на белия дроб, карцинома на белия дроб. Това са заболявания с голяма честота и определено лъчетерапията има голяма роля при тях. При туморите на млечната жлеза 87% от пациентите изискват прилагане на лъчелечение, докато при белия дроб някъде около 50-60% от пациентите също е необходимо в комплексното лечение да се включи и лъчелечение. Да, нека да започнем първо да кажем с какви са симптомите. С млечната жлеза да започнем първо. Да, кажем там какви са симптомите, защото наистина това е... Те наистина са на първо место и там проблема е много сериозен. Определено. Не знам профилактиката ли липсва, какво липсва, но... Многостранен е проблема с туморите на млечната жлеза. В България заболява около 30 600 жени от 36 000 общо новозаболели с онкологични заболявания. Или това е 10% от всички онкоболни. И определено симптомите първо това са или бучка в гърдата, напипана случайно, или формация в подмишницата, също така, или вдлъбване на, в областта на кожата на гърдата. Дори в някои случаи има случаи на много авансирали тумори, разезвяване. И в повечето случаи проблема е, че жените не са ходили на профилактични прегледи. Определено е сериозен проблем. Няма скрининг на тези онкологични заболявания в България. Реално то има, но не всеки пациент бива насочен както би редно да е. Да, мисля, че ние правихме в ДКЦ-то един скрининг на Министерството. Мисля, че беше при една година или две. Дори докарах един голям камион и хорихме тук в селата да гледаме хора, които изобщо не бяха се изследвали, са на по 50-60 години. Да, не е редно. Би трябвало тази профилактика, скрининга да стартира доста в по-рана възраст. На всяка кърмеща, кърмила жена, раждала, би трябвало да стартира. Особено фамилно обременените трябва да стартира в по-рана възраст, тъй като колкото по-ранен е стадия, в който се установява това заболяване, толкова по-лечим е той. И определено в България, независимо, че няма този скрининг, малък процент по данни Националния раков регистър са в четвърти стадии. Или четвърти стадии, това са пациенти, при които има далечни метастази. Тогава лечението, за съжаление, се прилага в повечето
случай лъчетерапията с цел палиация, тъй като стандартното лъчелечение при жените с тумор на млечната жлеза, ако искаме излекуване, може да се приложи след органосъхраняваща операция или след мастектомия. Като всяко едно лечение има своите показания. Тъй като има случаи жени, които са мастектомирани, махнати с лимфните възли, т.е. тумора е малък, няма позитивни лимфни възли, в такъв случай спокойно пациентката може да ни се приложи лъчелечение, но има доста по-големи тумори над 5 см с множество ангажирани лимфни възли. Независимо, че е махната гърдата, че са махнати лимфните възли, е необходимо прилагането на лъчелечение с цел намаляване на локалните рецидиви. Така че изключително важно за нас е ние да лекуваме пациенти, когато заболяването още е локализирано, тъй като лъчетерапията е локализиран метод на лечение. И обикновено той се включва след хирургично лечение и след химиотерапия, тъй като нашата терапия е отложено лъчелечение. А при всички пациенти, при които е съхранена гърдата, което е световната тенденция, всяка една жена, при която има възможност да се съхрани гърдата, задължително се прилага лъчелечение. Тоест ние намаляваме локалните рецидиви на 5 години от 20 няколко процента на 7%. Тоест изключително малък става частотата, тоест новото появане на тумора в областта на самата гърда. Да, доцент Енчева, имате ли наблюдение какви най-често са туморите? Наистина ли трябва да има някаква фамилност или има някакви други причини? Вие споменахте след кърмене, нали пак да гледаме. Да. Не винаги това са причините. Най-вероятно има и други, има и генетични фактори, може би. Сигурно и външни фактори има някои, които влияят. Не знам, тук тютюнопушенето играе ли роля. Не толкова или категорично при тумор на гърдата, по-скоро при туморите на белия дроб. Да, докато при жените в областта на гърдата фамилната обремененост е ясно изразена по отношение на брака 1 и брака 2. Това са най-често изследваните гени, които за фамилна обремененост. Тоест би трябвало да има няколко случая на в семейството, за да може да се изследват тези гени. Съжаление, все още изследването им не е поето, нали? Сами пациентите сами трябва да заплащат за този вид изследване. О, те са много скъпи, доколкото знам. Да, все пак генетичните маркери. Не знам дали се правят в България, да? Правят се в определени генетични лаборатории, но в цял свят това е тенденция. Винаги, ако има фамилно обременение, задължително да се изследват тези гени. Да се изследват хубаво. Да. Така или иначе, както казахме, цигарите, тютюнопушенето има огромна роля при туморите на белия дроб. То е, разбира се, водещата причина и за смъртност в България. В България смъртността от белия дроб 20% за смъртността за цялата година се дължи на туморите на белия дроб. За съжаление, преживеността при туморите на белия дроб в България е изключително ниска на фона на европейската. Два пъти по-ниска е преживеемостта, което също има огромно значение скрининга, ранното разпознаване на симптомите и правилното стадиране и навременното стартиране на терапията. При тези пациенти изключително важно, ако има симптоми от кашлица, въпреки че те пушачите обикновено кашлят постоянно, ако има някаква промяна на кашлицата, на секретите, които се отделят, ако имат болка, ако имат задух, ако имат пресипнал глас, отпадналост, загуба на килограми, все пак това са симптоми, които навеждат на мисълта, че може да има нещо нередно и призоваваме пациентите да се прегледат. След което тези тумори е много важно да бъдат диагностициран в ранен стадий, туморите на белия дроб. Като най-често дребноклетъчния карцином е най-често обусловен от тютюнопушенето. Той се наблюдава при 15% от пациентите в България, тъй като на година в България заболяват около 4000 нещо пациенти с тумори на белия дроб. Това не е малко. Много голяма частта на фона. И тук най-вероятно пак мъжете са на първо мъжете, место. Да, но пък именно те дребноклетъчните по-често плоскоклетъчните са при мъжете, докато аденокарцинома най-често при жени и то не пушачки. Тоест има и други фактори, които влияят за развитието на туморите на белия дроб. Които, съжаление, и симптоматиката е малко по-различна. Те са периферни, по-късно се откриват аденокарциномите при жените, когато вече са по-авансирали. Абе и тук трябва да има профилактика, които, защото спомням се, когато хорихме, аз съм рентгенолог, нали знаете, хорихме с флуорографа, и справихме снимки на всяка идея и виждахме за какво става поне веднъж годината. Но все пак важен е скрининга. Определено, особено при пушачи, при рисковите пациенти. Да. Аз ви предлагам да поговорим малко за диагнозата преди да на тези двата тумора, искам на тях да се спрем, защото там са методите, които ви въведохте в клиниката, която ръководите. Да, предимствата, които имат новите методи. Да.
Започна малко с диагностиката. Вярно е, скрининга е на първо место и при двете, и при двете злокачествени заболявания. Те са наистина много коварни, ако не се вземат на време мерки. Нека да дадем съвет на жените, на каква възраст да почнат да се идват да си гледат на ехограф, да правят мамографии или да ходят на консулт при семейните, или ако забележат нещо, да потърсят веднага помощ, или няма нужда да чакат толкова много да стане бучката. Значи ехографа е неинвазивен метод специално за младите жени, които са фамилно необременени, може да стартира от много ранна възраст, на 20. Особено фамилно обременените, обаче след 40 е желателно винаги мамографията винаги да се включи. При съмнение за, разбира се, злокачество на заболяване, вие най-добре знаете, мамографията е най... Така е, ние дори сега другата седмица от понеделник с доцент Пап Михайлова започваме пак безплатните прегледи за рака на гърдата. Нали, този месец е за рака на гърдата. За рака на гърдата, да. Точно да. Посветение на рака. Правим го два пъти. Наистина там по 40 до 50 ги караме да идват всяка година, защото там частотата е според вас. Не, оттам започва да нараства частотата. Над 35 годишни частотата рядко се покачва, като най-висока е след 55-60 години. Да. Но при фамилната обремененост препоръката е много по-рано да се стартира с контролните прегледи. Дори на 6 месеца трябва да ходят тези жени не веднъж годишно, когато вече има майка или леля или сестра в семейството с това заболяване. Е желателно по-рано да стартират профилактичните прегледи. И определено, ако някой вече установен в семейството с това заболяване, както казах и втори, трети случай, хубаво да се изследват генетично, да няма генетична предразположеност. Тоест, носителството на тези гени, брака 1, брака 2, показва риска за вероятността да развие самия самата жена това е онкологично заболяване. Но не е на 100%, да. Означава, че тя ще го развие. Да, имаше въпрос на зрител, между другото, излиза и секрет от гърдата и пита дали е опасно. Да, значи това е възможно. Това е един от симптомите на, също на карцинома на млечната жлеза. Зависи какъв е секретът, може да е хормонален проблема. Да. Също това трябва да се разграничи, но все пак образните методи ще ни дадат най-добра информация. Тогава в такива случаи трябва консулта с ендокринолог, ако е нали, някакви нарушени хормонални нарушения. Затова диагностиката не е толкова проста в повечето случаи. Да. Но когато пък ясно имаме образ мамографски, доказваш, че най-вероятно е злокачествено образование, задължително е да се проведе, разбира се, биопсия. След като хистологично се докаже това заболяване, е много важно да се оцени състоянието на аксиларните лимфни възли. Т.е. това е регионалния лимфен басейн, където може да се разпространят първо тези туморни клетки. След което много важно да се оценят белите дробове, защото това е първото място, най-голямата частота на далечно метастазиране. Също черния дроб, т.е. коремните органи, черен дроб над бъбреци, кости. Но определени изследвания се пускат при определени симптоматика, но най-важно е да се стадира самото онкологично заболяване. Да се хвали на време. Да. След което, ако няма разпространение в далечно метастазиране, разбира се, се стартира с хирургичното лечение, което е последвано, както казах, от химиотерапия, хормонална терапия, лъчелечение, в зависимост от стадия и показателите, хормоналния статус, статус HER2 рецептори. Тоест не е толкова просто. Не всички жени с тумор на млечната жлеза се лекуват по един и същи начин. Тоест има се алгоритъм, има се стандарт, който се следва. И затова, както казах, не всички жени, които имат тумор на млечната жлеза, задължително трябва да проведат лъчетерапия. Това са 87% от жените. Както мога да кажа, че този тумор се развива не само при жените, нали, да акцентираме, но може да се срещне и 5% може да се наблюдава и при мъжете. Така че и те не са застраховани, за съжаление. Много рядко. Много рядко, но да, срещали сме. Има пациент такъв. Да, а за белия дроб, да кажем, за диагностиката? Ами за белия дроб, тъй като е по-агресивно заболяване, той метастазира много по-рано, особено дребноклетъчния и най-често метастазира в мозъка. Изключително важно е да се оцени също и в костите. В белия дроб, по съседство също в белия дроб може да метастазира, в надбъбреци и черен дроб. Много важно е там наистина оценката на цялостното разпространение в тялото. Затова много чувствителен метод е PET скенера. PET скенера дори се препоръчва от американските стандарти. Да, във Варна. Това е първият PET скенер в България и затова всички пациенти, които постъпват за лъчелечение в нашата клиника, задължително трябва да сме оценили разпространението на тумора, защото PET скенера при 20% от пациентите променя стадия. Тоест, ако компютърният томограф на пациента е стадиран само с компютърна томография, за съжаление при 25% се наблюдават далечни метастази или допълнителни лимфни възли, които не са наблюдавани, т.е. не се е предполагало, че са метастатични.
разпространение. Да. Тоест, това може да промени изобщо правилното стадиране, променя стратегията за лечение. Затова е изключително важно е тези пациенти, когато са диагностицирани, да не се спекулира с фактора време, да не им се казва бързо, спешно, почвай терапия. Много важно е първо пациента спокойно да бъде стадиран, да бъде оценено разпространението на заболяването, защото това ще даде най-доброто решение за тяхното лечение. Защото правилното стадиране определя правилното лечение. Представете си, ако ние имаме пациент с тумор на белия дроб, виждаме колко е локално авансирано, но не сме оценили далечно разпространение. Почваме да правим лъчехимиолечение едновременно, т.е. облъчваме локален метод, а заболяването метастатично, което реално ще изпуснем всички други таргети, т.е. нашите цели на лечение. Затова стадия определя най-правилното лечение за всеки един пациент. Така че пациентите да не позволяват да бъдат лекувани без да са предварително изяснен какъв е стадия. Не, днес имаме биопсия и следващия ден почвайте терапия. Да. Да. Трябва много внимателно да се правят. Може би тук ще стане въпрос после за комисиите. За... Да, разбира се, но нали, като казвам, PET скенера не трябва да пренебрегне на ролята на стандартния компютърен томограф с контраст. Той винаги е водиш, нали, първия метод на избор. Но PET скенера, както казвам, 25% променя стадия. Така че той се използва и за планиране на лъчелечението. Така, доцент Енчева, какво е общото, понеже ще говорим за тези два метода, използвате нови технологии, започнахте сега от април, какво е общото между тези два тумора? Да, общото е, че те се намерят в област, която е подвижна с дихателните движения. Тоест, има риск ние да изпуснем нашата цел, нашата мишлена, която е тумора при дихателните движения, т.е. да не реализираме дозата, която сме желали, или има риск пък да превишим дозата в околните здрави тъкани, които не искаме да получават дози над толерантните. Понеже пациент понякога, когато легне на масата за облъчване, той се притеснява, може да диша ирегулярно, може да диша дълбоко, да издиша. Тоест, изключително различен ритъм на дишане. Така че тези тумори, те променят своето място с дихателните движения. И много важно е, нали, това е голямо предизвикателство за лъчетерапевтите, да сме сигурни, че тумора попада на хода на лъча. И това се постига най-добре с модерни техники на облъчване и технологии. Разбира се, техниките се базират на базата допълнителни устройства и технологии, чрез които ние имаме възможност да задържим дишането на пациента. Тоест, то е координирано задържане на дишането. С една специална система, при която реално ние обездвижваме тумора, дихателните движения... Няма никакви дихателни движения в рамките на 15-20 до 25 секунди, в зависимост от това пациента колко може да толерира на едно задържане на дишането. И само в тази фаза, когато пациентът е задържал дишане, т.е. тумора е неподвижен, тогава машината се включва и облъчва тумора. И това става автоматично. Това е един уникален метод, който разполага само нашата клиника по лъчелечение в България, благодарение на най-високия клас линейен ускорител, с който е оборудвана, и специалната система, която автоматично синхронизира дишането на пациента с облъчването от машината. Така че това е... не е доброволното задържане, което пациента сам да си контролира дишането, а всичко е абсолютно автоматизирано и спрегнато. Тоест няма как да стане грешка. Първоначално се измерва обема въздух, който поема пациента. Първоначално по време на подготовката за облъчване се засичат секундите, които пациента може да толерира задържането. Така че всяка една стъпка от целия лъчелечебен процес се изпълнява в такава позиция. И по този начин, когато ние знаем къде всеки един момент е тумора, когато го облъчваме, по този начин може да намалим осигурителната зона около него. Тоест, ние намаляваме в рамките понякога и на сантиметри, както е при гърдата. От сантиметри и половина, 2 до 5 мм намаляваме осигурителната зона и по този начин много малка доза влиза в околните здрави тъкани. А в областта на торакса, знаете, има много критични органи в риск, които искаме да защитим. Това е сърцето, това са магистралните съдове, самия бял дроб е много лъчечувствителен, лявата десцендентна артерия, лява камера, това са изключително лъчечувствителни структури. Да, наистина. Там проблема... Как всъщност го правите? Това ли отличава вашия линейен ускорител от другите? Да, изключително, както казахте, Рада, изключително висок клас линейен ускорител. Както при колите има най-нисък клас кола без екстри, така се каже, нашия ускорител има всички екстри, всички допълнителни приставки, устройства, надграждане, които дава възможност само ние да прилагаме тази техника на облъчване. Никой център в България няма тази комбинация от техника и технология в клиниката си, тъй като самия линейен ускорител е единствен по рода си в България.
и тази система за задържане на дишането, комбинацията от двете изключително е важно да е комбинация, защото казах, ако тази система се сложи към друг ускорител, няма да е синхронизирана, т.е. апарата няма автоматично да изключи, когато пациента почне да диша. А при нас пациента, когато започне да диша свободно волево, машината изключва, тъй като те са си свързани, говорят си, така да се каже. И е много прецизно. Разбира се, това отнема повече време. Времето. Повече време. Защото първо ние трябва да обучиме пациента как да работи с самата система. Това е една система, която се нарича система за активно координиране на дишането. Това ли е ABC система? Да, това е система, в която пациента трябва да задържи дишането, максимално дълбоко да поеме въздух, която става с един спирометър, реално има един мущук прикрепен към устата му, дихателна тръба, има щипка, която се поставя на носа, за да няма случайно дишане през носа, след което пациента има специален бутон, когато е готов, той натиска бутон, поема въздуха колкото е необходимо и един вентил се затваря на предварително зададения обем, колкото може да толерира пациента. Като всичко това става първо на компютърния томограф за подготовка, за облъчване. Като пациента първо му се обяснява какво трябва да направи, как трябва да поеме въздуха и той казва, постепенно покачваме секундите, 10, 15, 20, 25, до колко секунди може да задържи, колко може да толерира. И ние настройваме системата, която отговаря за активното координиране на дишането. Настройваме и когато сме на линейния ускорител, при същите условия изпълняваме самото облъчване. Тоест, с тази система ние правим компютърния томограф за планиране на лъчелечението, поставяме знаците, след това върху този компютърен томограф се става планирането на всички наши обеми, там очертаваме всички наши органи в риск, както казах, лява десцендентна артерия, лява камера, самото сърце, белия дроб. И по този начин, чрез дълбокото поемане на въздух, ние отдалечаваме гръдната стена от сърцето. Реално, затова е голямо приложение при левостранните тумори на млечната жлеза. Защото ние по този начин раздуваме и белия дроб и много малка част от белия дроб попада в облъчването, отдалечаваме сърцето. И реално дозата, която се намалява в сърцето е, например, средната доза от 9 грея, 10 става на 3 грея. Максималната доза от 45 става на 20 няколко грея. Така че изключително революционен метод на прилагане на лъчелечение при левостранни гърди. Именно заради тази кардиотоксичност в миналото се е смятало, че лъчелечението няма голяма полза към преживяемост и към контрол на локалните рецидиви. Но в момента с новите технологии, да, абсолютно има голяма роля. То е доказано, че... Да, така е, както има голямо приложение, както казахме, при белия дроб, защото тумора е неподвижен, ние също намаляваме осигурителната зона. Така че много е трудоемко. Първо, отнема около час подготовката на пациента, обучението, комуникацията с него. Съжаление, не всички могат да го толерират. Значи има пациенти, които може би 5%, много малък процент от пациенти, които не могат, нали, да се обучат на тази система. И тогава, за съжаление, искаме, не искаме, няма как да я приложим, защото се оказва, че някой пациент е трудоемко за тях. Може би оказва влияние... Психически момент, психологически момент, да. Основно, да. Защото това е мощта. Не, че не може да се справи пациента, но най-вероятно има и психологически момент, защото в един момент... Тъй като е много добре поносимо всички други пациенти. Трябва психолог да вземете при вас. Да, определено. Въпреки, че при нас пациента се акцентира много на комуникацията на персонала и пациентите. При нас не постъпват пациенти, без които да им е обяснено предварително. Първо имаме предварителен разговор, консулта, в който им се обяснява още първоначално. Ние като видим, че е левостранна гърда, говориме с пациентите, имаме желание да приложим тая техника, която е по-добре за вас, особено при пациентки, които имат вече диагностицирани сърдечни заболявания. Защото ние чрез редуциране дозата в сърцето намаляваме частотата на инфаркта, намаляваме на атеросклероза. Знаете, това е голям проблем, тъй като след 10 години при тези жени се наблюдава по-голяма частота на тези инциденти, исхемичните инциденти. Така че без инфаркт на миокарда. И затова е изключително важно, ако можем да го съхраним това сърце. В същото време тези жени, те са провели и много курсове химиотерапия. Някои от тях са кардиотоксични. Затова правим всичко възможно тези пациентки да получат най-доброто лечение. И това са световните тенденции. Това вече се прилага във всички клиники, разполагащи с такива модерни апаратури по света. Това е стандарт. Да, това е хубаво, че го има в нашия град. Обаче не минава ли много време? Или вече като се обучи пациента, по-малко е времето, за което става... Да, самото облъчване, разбира се, е малко по-продължително. Тоест,
процедурата на компютърния томограф, която е за подготовка за планиране, отнема около час. След това на самата машина цялата процедура успяваме да я вмъкнем в рамките на 20 минути. Тъй като самото облъчване може би е в рамките на 5 минути и през другото време пациента си почива. Но предварително, преди всяко едно облъчване на тези пациенти, ние сме длъжни да проверим, че сърцето е на правилното място, че белия дроб е правилно раздут, така че правим първо компютърен томограф на самия линеен ускорител. Това е голямото предимство на модерните линейни ускорители, какъвто имаме. Ние имаме три линейни ускорители в клиниката, най-големия модерен лъчетерапевтичен център в България. Но този и всички разполагат с компютърен томограф, което е изключително важно за прецизното лечение. Затова на базата на това устройство, това са едни рамене, които излизат извън линейния ускорител, завърта се около пациента, правим компютърен томограф на областта, която облъчваме и я наслагваме с предварително планирания. И по този начин виждаме, че сме на правилното място, къде е сърцето, къде е лява камера, гърдата, гръдната стена, белия дроб и се убеждаваме, че сме на правилното място, няма да пропуснем нещо, че пациентът добре е поел въздух, правилно, достигнал е правилната крива, правилният дихателен обем е поела дихател въздух и след което може да стартираме терапията. Т.е. първоначално ние трябва да проверим дали сме изпълнили всички условия първоначално зададени на линейния ускорител. След което чак ние може да почнем да облъчваме. И този компютърен томограф и на самия линейния ускорител става пак при задържане на дишането. Както казах смисъл. Но заедно с него, заедно с облъчването, цялата процедура около 20, максимум 30 минути, ако имаме, да, понякога облъчваме и над ключие. Да, пациенти, които са с лимфни възли, по-авансирал стадия. Доцент Енчо, аз ви предлагам да видим един видеоматериал, който заснехме в клиниката, която ръководите. След това ще продължим с въпроси на зрителите. Ако обичате, колеги, видеоматериала. Респираторните движения по време на облъчване на тумори, разположени в областта на гръдния кош, затрудняват реализиране на дозата в тумора, мишената на лъчелечението. Това от своя страна може да доведе както до недостатъчна доза на облъчване на тумора или до потенциално предозиране на дозата в околните здрави тъкани. Справянето с този проблем е истинско предизвикателство за лъчетерапевта, но новите техники и технологии за лъчелечение помагат да се достави правилната доза на правилното място. Именно с тези техники и технологии разполага клиниката по лъчелечение на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна, най-големия и модерен лъчетерапевтичен център в страната. За първи път в България през април 2017 в клиниката по лъчелечение към Университетската болница стартира прилагане на техника на облъчване с активно координиране на дишането при пациентки с карцином на лява млечна жлеза и при пациенти с подвижни тумори, разположени в областта на гръдния кош. Това е революционен метод за намаляване на дозата в органите в риск в областта на гръдния кош, сърце, магистрални кръвоносни съдове и здрав бял дроб. Едновременно за първи път в страната при тумори на млечната жлеза се прилага най-модерна техника на облъчване, обемно ротационно модулирано по интензитет лъчелечение в комбинация с активно координиране на дишането. Тази ротационна техника се отличава от стандартните техники на облъчване с голяма прецизност и намаляване на дозата в околните здрави тъкани и органи. Ползата от комбиниране на двата метода е редуциране почти до минимум на частотата на сърдечните осложнения, като артеросклероза, исхемична болест на сърцето, тромбоза на големите съдове. Изпълнението на самата процедура на облъчване, включваща двете модерни допълващи се техники, се осъществява на единствения по рода си линейен ускорител в България от най-висок клас. Той е способен автоматично да синхронизира облъчването с дихателните движения на пациентите чрез задържане на дишането. Комбинираното приложение на тези два най-модерни метода на лъчелечение се прилага при всички подходящи пациенти с торакални и абдоминални тумори, чиято позиция зависи от дихателните движения на пациентите. Прилагането им е не само изключително ефикасно, но и удобно за пациента. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Вие може да задавате въпроси на доцент Енчева. Ние, доцент Енчева, да кажем още нещо за
гърдите и да минем на белия дроб, защото и там имаше много въпроси. Да, ами пропуснахме да споменем, че при тумора на млечната жлеза, левостранната, също стартира приложението заедно с тази техника на задържане на дишането и модерна техника на реализиране на самото облъчване. Т.е. модулирано по интензитет лъчелечение или ротационно модулирано лъчелечение, при което имаме възможност, щом пациента е спрял да диша, ние контурираме нашия мишенен обем и реално чрез тази техника успяваме да реализираме максималната доза само в мишения обем, който сме контурирали. Тоест, имаме възможност да прилагаме 3D конформални техники, които са по-големи и отворени полета и техника, при която апарата се върти непрекъснато около пациента и реализира само в областта на гръдната стена или само в областта на гърдата, там където искаме да има максимална доза. Тоест, редуцираме изключително дозите, максималните извън нашия мишенен обем. И разбира се, при всеки един пациент ние първоначално правиме всички планове. Тоест, това е работа, която не се вижда от пациента. Ние при всеки пациент, както казах, първоначално правим скенер за задържане на дишането, след това правим, разбира се, и при нормално дишане. При всеки един пациент правим план, който е при нормално дишане, с задържане на дишането, 3D техника и VMAT. И тогава преценяваме коя техника е най-добре за органите риск в конкретния случай на пациента. Защото, знаете, пациентите имат различна анатомия, те са или по-едри, да, по-дребни, или имат птичи гърди, които са вдлъбнати. Много индивидуален е гърдния кош. И всяка една техника, едната може да е по-полезна, но тази с модулиран по интензитет лъчелечение изключително намалява именно дозите в сърцето, структурите, които ние искаме да съхраним. Да. И ни дава възможност да повишим дозата, което пък изключително е важно при туморите на белия дроб. Да кажем за туморите на белия дроб, защото там имаше много въпроси за лъчелечение, за химиотерапии. Да, както споменах. За централни карциноми имаше въпроси, за върхови. Тук питат кои са по... Те всички ти карцином ли? Ами... Аз вземат мерки. Общо взето лъчетерапия при тези пациенти с туморите на белия дроб може да бъде приложена, както казах, първоначално с цел радикално излекуване. Може да бъде приложена и вече при палиация, когато, за съжаление, пациентът е в четвърти стадия и изпитва болка някъде по костите или в гръдната стена, или в мозъка има метастази. Но в повечето случаи лъчетерапията намира голяма роля при с оглед удължаване на преживеемостта при прилагането му туракално лъчелечение. Когато стадия на пациента локално, регионално, авансирал тумор, но няма все още далечни метастази, т.е. не се е разпространил извън локорегионалния или в ния басейн. В тези случаи изключително важно е лъчетерапията да стартира възможно най-рано, тъй като отлагането и след химиотерапия, след 4-6 курса, намалява локалния контрол. Реално специално при туморите на дребноклетъчния тумор на белия дроб, както казахме, има дребноклетъчни, недребноклетъчни. Ние първи в България стартирахме приложението на лъчехимиолечение при тези тумори, също така и една модерна техника, т.е. от гледна точка на фракционирането на самата доза. Т.е. при стандартно при всички тумори на белия дроб се прилага доза веднъж едно облъчване в рамките на 6-7 седмици. При тези тумори ние за първи път приложихме облъчване два пъти на ден, което се нарича хиперфракционирано акселерирано лъчелечение, което е доказано по света, че това е най-доброто за пациентите с дребноклетъчен ограничен стадий на дребноклетъчен карцином на белия дроб. И колкото по-рано се включи първия курс химиотерапия, толкова по-добре лечебни резултати се постигат. И лъчетерапията е такъв режим, че пациентът идва рано сутрин да направи първото облъчване. След 6 часа трябва да имат минимум 6 часа между двете облъчвания, за да се възстановят околните здрави тъкани. След 6 часа идва да направи второто облъчване за деня. Това за един ден? Да, за един ден. И така в рамките на 3 седмици ние правиме 30 облъчвания. Да, 3 седмици, 15 дни, да. От понеделник до петък, без събота и неделя, сутрин и вечер. И така е доказано, че този режим едновременно с химиотерапия води до най-добра преживяемост. Изключително покачва се двугодишната преживяемост при тези пациенти, тъй като наистина това са пациенти с много лоша прогноза по принцип. Да, много са агресивни. Много агресивни тумори. И при пациенти, при които сме постигнали пълен контрол, т.е. след провеждане на лъчетерапията, пълния курс и пълния курс химиотерапия, задължително след оценка се прави профилактично облъчване и на мозъка. Така че при пациентите с дребноклетъчен карцином, които са 15% от всички случаи в България диагностицирани,
след като се облъчи, като постигнем контрол на торакално, трябва да проведем профилактично облъчване на мозъка. Тоест, също облъчването на мозъка профилактично, проучванията сочат, че удължава преживеността на пациентите. Тоест, тъй като това е място, което най-често метастазира тези заболявания. Да, така че при тези пациенти в последните 20 години най-големият принос към преживяемост е постигнато с добавяне на лъчи лечение към химиотерапията. Тъй като, разбира се, химиотерапията е водеща в голям случай при пациентите с белия дроб. Ние без нея няма как да излекуваме пациента. Но лъче лечението също има своето огромно място и трябва да го знаят както пациентите, нали, така и колегите да знаят пациентите в ограничен стадий, да бъдат насочвани на време към нас и да ги обсъждаме заедно. Тоест решението за стратегията за лечение да се вземе заедно от екипа химиотерапевт, лъчетерапевт, хирург, патолог, образният диагностик. А това е онкокомитет ли, как се казва? Да, да, определено. Обсъждането на тези случаи става първоначално на онкологичната комисия. Да, като на тази онкологична комисия, тя е общо болнична, присъстват всички специалисти, издължително, разбира се, и лъчетерапевт, се обсъжда най-добрата стратегия. Там пациентите вече се представят стадиране. Тоест, ние имаме направени всички образни методи, с които разполага, разбира се, своята Мария. Ние сме облагодетелствани, нашата клиника, попадат пациенти всички с PET скенери, т.е. това е изискване за нас, защото на базата на PET скенери се оценява не само разпространението на тумора, както казах, но и най-точното определение на нашия мишенен обем. Т.е. какъв трябва да ни е обема на облъчване, да не пропуснем лимфни възли, да не пропуснем метаболитно активен тумора, къде е точно, дали има телектаза, да разграничим телектаза от излив от самия тумор, защото понякога е много трудно. Да, на компютърен томограф понякога е трудно, защото ние там реализираме максималната доза. Имахме наскоро точно такъв пациент, стартирахме лъчехимиолечение, което ние правим не само при дребноклетъчен, но и при недребноклетъчен. Също при трети стадии е желателно да се стартира рано лъчехимиолечение. Разбира се, ако пациента няма да подлежи на оперативно лечение. Защото ако пациента е подходящ да е операбилен, първо може да премине оперативното лечение, след което химиотерапия, лъчетерапията има други показания кога да се прилага. Но когато е локорегионално авансиращи подлежи лъче лечение, е желателно да стартира лъчетерапията едновременно. И наскоро един пациент, точно такъв случай, на базата на PET скенер, видяхме къде е метаболитно активни, разграничихме от телектаза и излива и след втората седмица на облъчване и на прилагането вече на два курса химиотерапия, белия дроб се раздува телектазата, излива изчезна, т.е. наблюдаваме изключително бърз отговор. И този отговор на линейните ускорители ние го наблюдаваме на базата на компютърния томограф, който разполага самия линейен ускорител. Защото в центровете, които линейният ускорител няма този компютърен томограф на машината, те няма как да видят, че тумора, телектазата, белия дроб се е раздул и реално се променя мястото на тумора, обема, изключително, което при нас наложи да направим нов скенер и всички стъпки от начало за планиране на пациента. Това е изключително важно, защото линейния ускорител може да е инсталиран в последния момент, да кажем миналия месец или по-миналия месец, но той, ако е по-нисък с клас и не разполага с компютърен томограф на машината, тази промяна в белия дроб няма как да го наблюдават. Колегите няма как да репланират и да съобразят плана с да не пропуснат тумора. Също това. Затова е изключително важно пациентите с бял дроб, които се лекуват с лъче лечение, на машините да разполагат с компютърен томограф. Тъй като в България има няколко машини, които са инсталирани и те не разполагат с този томограф, което въпреки, че са инсталирани или съвсем скоро, да кажем. Да. И това е много важно. Образно ръководено лъче лечение се нарича, тъй като ние по определен протокол правим компютърен томограф всеки ден преди облъчване. И лъчехимиолечението води до много по-добри резултати при тези пациенти. Вече имаме постигнати резултати при пациенти с древноклетъчния карцином, които докладахме и при наши колеги пред гилдията и лъчетерапевти. Имаше с конгрес миналата седмица. Просто и те бяха чаровани от ефекта, който сме постигнали. Да, с прилагането на комбинирането с лъчелечение и химиотерапия, което първи въвеждаме в България и разбира се, ние се ръководим от световните стандарти, това, което се случва по света. Да, то всичко хубаво в България идва от Варна, вие не знаете ли? Ами, специално в нашата област, надяваме се да е така, но определено се стремим всичко, което се прави за пациентите по света, се случва в България, защото по този начин те няма да търсят, няма нужда те да се лекуват, да търсят средства, да набират средства, да се лекуват в чужбина, което отнема време. Да, могат да се лекуват спокойно в България, да получат комплексното лечение. Уважаеми зрители, линиите са отворени, може да задавате въпроси на доцент Енчева. Вие споменахте, че започвате от начало. Да чуем и зрител.
Да. Ало, добър вечер. Добър вечер, доктор Иванов. Да, здравейте. Имам въпрос към доцент Пенчева. Когато се прилага лъчелечение, има ли някакви противопоказания или всички онкоболни могат да минават на такава процедура? Да. Добре, благодаря. Противопоказания за лъчелечение. Ами, много е важно състоянието на пациента. Все пак онкологичното лечение, в какъвто и да е вид, агресивно лъче или химиотерапия, пациента трябва да е в добро състояние, да може да толерира самата терапия. Затова има пациенти, които някога се преценяват за палиативни грижи. Т.е. се преценяват, че тези пациенти, независимо, че стадия не е много разпространена, те имат много придружаващи заболявания, които могат да усложнят, т.е. да се засилят в хода на самата терапия. Именно за това ние прецизираме всеки един пациент индивидуално. Обсъжда се на онкологичната комисия с химиотерапевти, съобразяваме се с придружаващите заболявания, но обикновено пациенти, които не подлежат, специално в случая на белия дроб, които не подлежат на хирургична терапия, именно поради коморбидитет, в повечето случаи могат да проведат лъчелечение. Тъй като лъчетерапията става много актуална в случай и когато малки периферни тумори, 3 до 6 см максимум, пациента не подлежи на оперативна интервенция, поради някакви други комобредитети, не може да бъде анестезиран или други придружаващи заболявания. И в този случай лъчетерапията също постига подобен локален контрол, но там е друго фракциониране. Там пък се правят 5-6 фракции, много висока доза и много прецизно фокусирано само в тумора. И това е така наречената стереотактична лъчетерапия или радиохирургия в областта. Така че лъчетерапията в повечето случаи, тъй като е фокусиран метод, локален метод, малко са противопоказанията. Разбира се, пациента не трябва да има инфекция, не трябва да е в някакво друго активно заболяване. Може да е анемичен или не трябва да е анемичен, да. Зависи пак. Значи, желателно е, разбира се, хемоглобина да е в норма, тъй като лъчетерапията има нужда от кислород. Т.е. Да. Кислорода доставя... И може би да, взаимодействието... лечение някакво му се прави. Да, правим се, но повечето пациентки, които лекуваме с тумори на гърдата, както казах специално, те са следоперативно, нямат противопоказания, дори когато не могат и други методи, предпочитат лъчелечение. Даже пациентките ги е страх повече от, нали, системното лечение, отколкото нашата терапия. Не знам защо, нали, въпреки че тя е също много са важни. Комплексните методи трябва да се комбинира терапията, но пациентките отказват някои. Именно поради страха да ни опада косата. Тоест пациентите имат страх от страничните реакции, но. А като казахте страничните реакции, има такива въпроси. Наблюдават ли странични ефекти? Да, различни ефекти. Страничните ефекти могат по-често, дори мога да кажа при белия дроб, въпреки че именно с тази нова техника, която сме въвели в клиниката, точно това целим да намалим страничните ефекти. Защото когато пациента поеме дълбоко въздух, нали, контролирано с специалната система към линейния ускорител, той се раздува белия дроб, т.е. по-малко здрав бял дроб получава висока доза. И по този начин ние намаляваме частотата на лъчевите пневмонити, защото след лъчевия пневмонит се развива и лъчева фиброза. Т.е. може дихателният капацитет в бъдеще на пациента да бъде ограничен. Именно чрез тези модерни техники ние даваме шанс тези пациенти не само да лекуваме, да ги излекуваме, да живеят по-дълго, да им удължим живота, но да водят един нормален начин на живот. Т.е. качеството на живот е изключително важен акцент в нашата терапия. Както и в световната, нали, това е световната тенденция. Специално при жените. Това са хора, които преживяват 5-годишната преживяемост в България, около 70%, 80%. Изключително висока преживяемост, сравнима с в чужбина. Така че тези за жени... Гърдата, за гърдата? За гърдата. Така че тези жени, те като живеят, колкото по-дълго живеят, толкова шанса, риска да развият тези заболявания с химична болест на сърцето е по-голям, защото с течение на времето се развива атеросклероз. Затова ние ще видим нашите резултати от прилагането на тази техника с задържане на дишането след известен период от време. Докато при белия дроб, за съжаление, преживеността е доста по-ниска, но именно чрез включване раното на лъчелечение ние може се удължава живота на пациентите. Разбира се, при пациенти, които могат да... Да. А доцент Енчев, също въпрос на зрител ви задавам. Какво трябва да прави пациентът, когато е на лъчелечение или на химиотерапия? Какво трябва да бъде неговото държание? Все пак той трябва да води някакъв... Да, ами желателно е...
да първо да се образява с ликуващия лекар. Тоест, с всеки един въпрос да зададе на ликуващия си лекар. Това е много важно. Ние да сме информирани, да, всичко, какво мисли пациента, какво го притеснява, защото ние най-добре ще му дадем точния отговор. Защото всеки пациент е индивидуален, независимо, че заболяването са онкологични, всяко едно онкологично заболяване изисква специфични грижи, има специфично протичане и са различни лъчевите реакции, които да очакваме по време на самата терапия или след приключването. Но така или иначе, като общи съвети към всички пациенти е да ограничат пушенето, ако могат. Защото наистина, когато пушат, те намаляват нивото на кислорода в кръвта. Не могат ли да пушат? Ами, не знам дали за съжаление, но пациентите, независимо от това, продължават да пушат. Това е несериозно. Малко пациенти спират цигарите, след като бъде диагностицирано подобно заболяване. Специално при белия дроб. Малко са пациентите, а при нас е много важно да има кислород, защото лъчетерапията, радиобиологично, т.е. базата, на която почива лъчетерапията, е кислорода. Взаимодейства с ионизиращи лъчения, се образуват свободни радикали, които реално унищожават, нали, туморните клетки. А след това ги съветваме да водят доста едно здравословен режим по отношение на храненето. Трябва да имат повече протеини, защото когато прилагаме особено комбинираната терапия с химиотерапия, тя е токсична и по отношение на има хематологична токсичност. Тези странични ефекти могат да се засилят. Но разбира се, ние работим в екип с нашите колеги от медицинска онкология, клиниката по медицинска онкология Света Марина. И затова казвам, че много е важно мултидисциплинарното обсъждане. Обсъждането винаги на всеки пациент при възникнал проблем с колегите. Не трябва да се взема еднолично решение. Това е най-важното в стратегията, да, в онкологията. Да, да, там въпросът е много сериозен. Тъй като се включват, да, необходимите медикаменти, които да стимулация, подкрепа, нали, допълнителна неща, подкрепа. Затова трябва, да. Предполагам, че всичко се покрива от държавата. Да, да, всичко е покрито от осигуровките на пациентите. Да, определено това е. Така че тази терапия, която предлагаме в клиниката по лъчелечение Света Марина Варна, т.е. ние прилагаме на същите машини, с същите технологии, с същите медикаменти, както в чужбина, както в Англия, Германия, Франция, навсякъде по света, в Щатите. В смисъл, това реално лечението нашето в България, в нашата клиника не се различава от лечението, което ще приложат на пациента в съседни държави, където и да е. Но химиотерапията, определено, както казах, трябва да е на непрекъснато наблюдение. Така че ние редовно следим всички показатели на пациентите. И кръвни, биохимия, да. Доцентин Чела, кога и как правите оценка на ефекта от лечението? Казахте, че още е рано като чили, но все пак ви не може да нямате наблюдение вече задължително 4 месеца. Това е опит, който... Да, много важно в нашата клиника като правило е, нали, аз съжалявам, че казвам нашата, но това е, изградили сме се алгоритъм за работа, да, клиника на лечение към Света Марина, да. Нали, това визирам към университетска болница Света Марина Варна, да си проследяваме ефекта от терапията, да, защото е не е важно само ние да проведем една терапия и след това да загубиме пациента, да не знаем какво се е случило с него, какви, ако има някакви странични ефекти в бъдеще, защото има възможност и късни реакции. 5% от пациентите могат 10 да развият късно, дори след 5-6 години лъчеви реакции. Затова при нас е практика всеки един пациент да се връща в клиниката първо на първа седмица, което е в рамките, втора седмица в рамките, нали, на клиничната пътека изискване, първия месец, след това на третия месец. Особено при туморите на белия дроб, ние задължително правиме PET скенер. След като сме го използвали за планиране на лъчелечението, PET скенера, ние на базата на него и, разбира се, и скенер с контраст, оценяваме ефекта от терапията. И ако има някак... Разбира се, ако е положителен отговор, както казах, предемноклетъчния, задължително ще облъчиме и мозъка след третия месец при пълен отговор. Но ако няма, нали, постигнатия ефект, който сме искали, след това отново пациента бива представена онкологична комисия, отново се обсъжда за последваща терапия, т.е. необходимостта, което е най-добро за пациента. След това туморите на гърдата по същия начин, ако е бил по-авансирал тумора, т.е. множество лимфни възли в аксилата, N2, N3 или тумора е бил много голям, също в рамките на проследяването понякога също искаме да имаме PET скенер. Зависимост там зависи от туморния маркер, от състоянието на пациента, от неговите отплаквания, защото, за съжаление, много пациенти с тумори на гърдата след проведено при нас терапия, те се връщат с метастази. Костните метастази, които са болезнени, и тогава прилагаме симптоматична терапия. Мозъчните метастази, които също могат да се облъчват или след оперативна интервенция, зависи от броя, или облъчване на целия мозък, или само на метастазата, или само кухината на където е била метастаза. Тоест има много възможности тези пациенти, които
да продължи. Затова е много важно да ги наблюдаваме ние, хората, които сме ги лекували. Ще да. Се водите някакъв отчет и... Значи, по принцип, ние го правим това, ние не сме задължени. Тоест, това не е, не сме задължени. Диспансерното проследяване се води от диспансерен кабинет. Да. Това е диспансерен кабинет, който има, разбира се, университетска болница Света Марина, разполага към клиника по медицинска онкология. Да. Но също за нас е много важно да виждаме нашите пациенти, защото ние сме провели лъчетерапията. Разбира се, ако не са провели лъчетерапия, нали няма да ги наблюдаваме ние. Тоест, всеки един пациент, който е провел терапията в нашата клиника, ние държим да знаем какво се случва с него. Защото определено някои реакции са реакции, които познаваме само ние. Да, това е добре. И, защото в някои случаи, за съжаление, имаме и такива пациенти, които... Независимо, че е проведена лъчетерапия от едната страна в дясно, наблюдава се пневмонит или нещо в лявата страна, прехвърля се вината на лъчетерапията. Тоест, не може да предизвикаме лъчев пневмонит или фиброза контралатерално там, където не сме провеждали. В смисъл, затова е много важно специфично ние да се наблюдаваме пациентите. Така. Доцент Енчев, понеже ни много хубаво се говорим с вас и винаги не оставя време. Пак ще се видим, но понеже приключваме, взеха да ни правят забележки. Искате ли да кажете нещо в заключение на вашите колеги, на пациентите? Ами да, аз благодаря за думата, нали, да споделя реално нашия опит и новите техники, които сме въвели в клиниката. Разбира се, ние ще продължим да въвеждаме нови техники, като бих призовала пациентите просто да не получават този стрес при поставяне на диагноза. Няма как да не получат стрес при поставяне на диагноза, но просто да знаят, че терапията не винаги е задължително да стартира днес за утре. По-добре да бъде заболяването стадирано, оценено, разпространено, както казах, просто да дадат време на специалистите да оценят разпространението и да вземат най-доброто решение за тяхното лечение. И просто винаги да се информират за възможности за лечение, които им се прилага. Защото много е важно пациента да информирам, да има пълно доверие на екипа, който ще го лекува. Така че затова ги призовавам, ако имат някакви въпроси, винаги могат да заповядат в клиника по лъчелечение, по отношение на лъчелечение, да ни зададат тези въпроси, за да може, разбира се, да се вземе и най-доброто лечение, най-доброто решение за тяхното лечение. И най-важното. И най-важното и профилактиката. Ако могат все пак тези, нали, да не се стига до тези заболявания, също изключително важно е, ако могат по отношение на тумора на белия дроб, да цигарите да се откажат от тях. Да. Там се почва да благодарим на доцент Енчева, да си пожелаваме нови срещи. Ми благодаря, Надявам се, бъдеще ще споделим още от нашия. Уважаеми зрители, успяхме да разберем от доцент Енчева за съвременните методи, които се използват в клиниката, която ръководи. Наистина, това са съвременни неща, които позволяват на пациентите, страдащи от ракови заболявания, по-лесно и по-бързо да бъдат излекувани с комплексните методи, които предлагат те. А следващия петък, дами и господа, наш гост ще бъде доктор Мая Славова. Тя е дерматолог в университетската болница Света Марина. С доктор Славова ще говорим за диагностиката и лечението на сифилис. Това беше всичко за днес. Лека вечер, дами и господа. До другия петък, когато точно в 17.30 аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.